От известно време най-краткият път до отдалеченото кърджалийско село Ненково е затворен. Причината – изкопни дейности заради реконструкцията на магистралния водопровод от язовир Боровица, захранващ с питейна вода Кърджали и Момчилград. Неудобството за хората в селото е голямо, тъй като разстоянието до града през обходния път се удължава с около 60 км. Екипът ни не успя да стигне до Ненково, нито пък да се свърже с кмета на селото. Но от фирмата изпълнител твърдят, че помагат на местните при придвижването им. Както навсякъде, всяко едно строителство пречи. То е нормално. За да се направи новото, трябва да има нарушаване на настилки, преминаване през по пътища и така. Няма как. Има обходен път. Така ни е зададен по проект. Има обходен път през Комунига. Наистина много е дълъг. Но ние всячески се стараеме да помагаме на местното население и наши хора с наши коли прекарват хора, когато е невъзможно. И има моменти, когато не затваряме пътя, съобщаваме и минават, прекарваме деца за училище. И защото правим всичко възможно да ги облекчим, защото наистина през Комунига се удължава пътя близо час. Областният управител Даниел Делчев също е получил уверение. Те на моменти през деня работят на пътя, на момента не са на пътя. Но правят всичко възможно, поне според неговите уверения, да не карат хората да обикалят всички през дългия път през Комунига, а да пропускат абсолютно всичко възможно, включително децата, които пътуват, включително линейки, каквото се наложи, включително и хората, които могат да пътуват. Но просто, за съжаление, ще има такива моменти, когато частично през деня за по час, 2-3, може би ще се налага и ще бъде ограничаван, или хората ще трябва да чакат, или ще трябва да обикалят. При работата в разкопания около 6 км участък е бил скъсан телефонен кабел, който съвсем е ограничил връзката на местните, тъй като там мобилните оператори нямат покритие. По въпросната повреда вече се е работило. В този район има много големи камъни. И един камък просто е паднал без никой да го бутне. Паднал и е ударил и е скъсал кабела. То е тъна кабела, нали? Разбирате телефонен камък какво представлява. Изкопните дейности ще попречат и на някои туристи, решили да посетят района и една от забележителностите. Достъпът към една от най-посещаемите забележителности в региона, пещера Отробата, също е невъзможен. Предвид ситуацията, от строителната фирма обещават да побързат. Ние за това сме засилили работата там и ще ви кажа, че може би до края на месеца най-много 10 дни от март ще приключим в този район. Твърдят, че след като положат тръбите, ще възстановят и асфалтовата настилка.